Здравейте отново! Щом като ни гледате, това означава, че все още не сме ви омръзнали. Днешният експеримент сме го подготвили и ще проведем пред вас заедно с едно момче, което 2 години стоя непрекъснато за мен. До мен и ми помагаше, но никога не попадна в кадър, поради проста причина, че той снимаше. Той беше зад кадър. Ерай Асепов. И така. Правим 2 разтвора. А тук наливаме малко гореща вода. Добавяме няколко капки индигокармин, се казва веществото, индикатор. Стига ми се струва достатъчно. Я да видим. Много стана да се получи. Така. Сега смесваме двата разтвора. И нека да добавим към индигокармина вижте какво се получи. Нека сега да продължим с опита. Добре, това ми харесва. Това вече стане жълто, нали така?